книгата ще се отдавят в сълзите на майките си от Йоханес Анюро разказва за терористичният акт на нападение в Швеция на едно място, където хората не влизат, защото е модерно. В една книжарница художник представя провокативните карикатури на Мохамед. Нападателите не са само мъже. С тях има и едно момиче. Насилствено те се опитват да убият художника и да документират на видео убийството. Заснемането трябва да бъде направено от момичето, но точно в този момент тя решава да застреля момчето и тогава тя усеща, че се случва нещо много странно. Има усещането, че това вече се е случило и тя е видяла всичко отпреди. Откарана е в психиатрична клиника, но дали наистина е болна или вижда бъдещето. Романа ще се отдавят в сълзите на майките си от Йоханес Анюро, ще ви натъжи, ще ви даде повод за размисъл и ще ви обземе паника, защото историята през цялото време се променя, когато читателите най-малко очакват това да се случи.